Здравейте хора, днеска ще играем Among Us и ако се питате, не съм и педал, просто много пътувам и ме развеждат навсякъде. Така че затова не мога да качвам, защото имаме някакъв там график за да направим онова и онова и като цяло няма да бъде много хубаво. Днеска, както виждате, ще играем Among Us. Абонирайте за канала, лайкнете видеото. Завършвам се. Искам да ви пожелая весели празници. Дано сте получили хубави подаръци за Коледа, да сте взели от питката късмета и там другите традиции. Дано така наречено да имате късмет. Сега, нека да започваме. Тук сега сме влезали в Among Us и според мен по-хубавото нещо е да играем на Hide and Seek. Само че според мен няма да бъде толкова забавно, но айде ще го направя заради вас. Така че, да, забравих да кажа само, че ако намирате моите видеа за интересни, чакнете камбанката, разбира се, за да получавате нотификации. Така, сега свичваме към Hide and Seek. Влезнах в някакъв сервер и ще играем докато не съм импостър и не тръгвам да убивам всички. Нека да видим дали сега ще съм импостър и това ще бъде кратко. Не съм аз. Това не съм аз. Дами и господа. За жалост. Аз съм светло-зеления. Така че, да. Сега тук в админ не знам какво точно ще правя. Тъпото е, че имаме само веднъж да вентнеме. Така че, да. Мале, този импостър е много близо до мен и аз затова ветнах. Така че, сега тези жички дано да не ме убие импа. Добре, не. Малко ме е стая да хода нагоре към кафетерия, ама там ми е таспа, нямам избор. Мале, видях го. Може би и вие го видяхте. Напрежение. Голямо напрежение. Тук този таз си го свърших. Добре. Аз го мазя. О, не, импа е наблизо. Аз вратата трябва да затварям също. Не! Добре, не! Хайде, не! Ох, много депресиращо. Той идва! Пичарата идва. И тук някакви идват да се крият, аз ще се крия с тях. Излизам от електрикъл. Старата реактор. Моля, за да не ме убие докато го правя. Хайде. Това ми стрес.
Той мина през мен. Явно гони някой.